Почвай! И здравейте, аз съм Shadow Fight, тук сме Ванко. Здрасти! Играем дуел. Аре, Аре, да му го натара линка му се. стата да го натра линк. Вижте го кафе. Да, ама той ще ме бие много ясно. Много ясно, че чунковете не са ми зареди. Fuck you, man! Аз играм на 2 чънка. То е ясно. Мали... Мерси, че ми биеш хелтки, бате. Ти ми ги биеш. Ще биеш кой ще бил. Аз нали се спаса. Тара! Став. Бързо я трябва да се хелбам преди теги. Какво бе? Бързо пий хелтка. Мале. Вече ме ядоса, да знаеш. Лагва ли ти? Не. Браво. Пи хелтката! Къде отиде, бе? Я лечето ми почнал, бе. О, бе. Ти го натърлинкам. Айде, би ме! Айде още един път. Чей си няма кит съм. То взех го. Ти взе ли го? Да. Аре. Това ще е последно. Аре, демек за клипчето. Да. Аре, пиши дуел. Shadow Fight. Аре. Защо си хвърлих едната хелтка и аз не знам. Аре, бе. Дърлинка не са. Воу, fuck you, man. Дарих ти хелтка, нали? Знаеш как ме хелваш? Но ти знаеш как. Лова се ядоса. Тя... Potion kill. Пак беби. И това беше от мен, да ви е харесало. Чао ви!